аз съм Puttyplace и това е клипче, в което ще кажа, че си направих аз FM на Puttyplace. Още не съм слагал снимките, тя глупости, не знам с какво, но ще сложа. Тук въпроси има някакви зададени, никаква. Ще изтрия, ще чакам само 2 въпроса, така ще мога да знам какво ви интересува. И да, какво ви интересува за мен. И да. Да. И да. Чао. Това беше. Не, да. Бях.